Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов, а денят е вторник, 23 юни 2020 година. Днес предаването, което знаете, състои се от две части. Във втората част ще говорим с професор Татяна Дранозина, която е специалист по антитероризъм, по международна сигурност. Ще си говорим с нея за ето тази книга, книгата на Христина Йорданова, Настъплението на радикалния ислям. И не само за книгата, и за ситуацията в момента с радикалния ислям по света и конкретно отражението в България. Това е втората част обаче на предаването. А сега в първата част на предаването за 18-19 минутки ще си поговорим с господин Миланов, Далибор Миланов, който е секретар на културно-информационния център в Цариброд. Това са западните покрайнини, които се намират в границата на Република Сърбия, знаете, след Ньойския договор. Ще си поговорим за неотдавно отминалите. Какво неотдавно? В неделя бяха. Вчера излязоха резултатите в Република Сърбия. Изборите там бяха 2-1, както се казва. Парламентарни, но и местни избори. А на местните избори в Цариброд участва и една българска партия. Всъщност май единствената българска партия в Сърбия. Но преди да започнем коментара, тъй като връзката е онлайн, както се каза по Viber, нека да проверим дали се виждаме и се чуваме добре с господин Миланов. Далибор, здравейте, чуваме ли се? Здравейте, да, чуваме хубаво. И ние ви чуваме, виждаме ви. У дома сте, както виждам. Да. Добре, ами, хайде да започнем, ако искате, с това. Първо, изборите в Сърбия. Общите резултати, те, българските вестници, разбира се, и телевизии вече ги съобщиха. Голяма победа за партията на Вучич, но все пак вие по-конкретно там сте на терен. Какво се случи и защо? Говоря за парламентарните избори, за местните след малко. Да. В неделя приключиха парламентарните избори в Сърбия. Както знаем всички, някъде мисля, че под 50% беше излазност. В Белград имаше към 33%. Обаче, как да не спечели изборите над 50-60%, когато в тази криза, да кажа така, с коронавируса, президентът Вучич взе мерки, които, как да го обясна, помогна на хората, даде пари на хората, 100 евро на всеки пълнолетен човек, който има, да кажа, сръбско гражданство, и на всички фирми, т.е. работници, които имат трудов договор, 3 минимални заплати по 250 евро. Така че, да кажа, тази криза идваше на ръка на тях. Обаче имаха хора, които бойкотираха изборите. Аз това щях да попитам, кои партии бойкотираха изборите в Сърбия и защо, с какви мотиви? Демократичните партии да бойкотираха изборите. Причината е, че няма демократичност в тези избори, което аз смятам, че е така. Един път се отложиха изборите заради коронавируса и това не беха ни подготвени много партии. Много партии не минаха ни цензуса, който 3%. Отложиха се един път заради коронавируса. А сега да. Случаите в Сърбия са не по-малко, отколкото в България. Как се проведоха избори в условия на все още продължаваща зараза? Изборите се проведоха с носене на задължителни маски на вътре, когато къде се гласува, и предпазни дезинфициенси. Ръцете се миха с дезинфициенси. Така че и ограничен брой на хора вътре при гласуването имаше. Така че спазваха се мерките за безопасност. Да, точно това пуснаха колегите. Благодаря. Пуснаха кадри от гласуването, където видяхме наистина всичките с маски. Ами да поговорим тогава за изборите в западните покрайнини. Сега, на тези избори имаше българска партия, нали така? Партия, която носи думичката българска в наименуванието си. Така е.
Това е Демократическа партия на българите в Царево, която съществува вече 15 години там. Председател на партията е Небойш Иванов. Така мога да кажа, участвали сме и миналият път. Имахме 6 общински съветника. От колко общо? Сега от общо 29. В момента имаме 5 общински съветника. Ако нещо не се измени в комисията, че партията на Шешел за 4 гласа не е минала изборния цензус, така надявам се да останем с 5, да не ни се намалят броя на общинските съветници. Че откъде толкова гласове за партията на Шешел, сръбски национализъм в Царево, че ми е интересно? Иване, това само не е, Стояне, извинявай, Стояне, това не е само за тази партия. Аз просто се очудих, че българи от Царево, къде са 97% българи, гласуват за 3 голями сръбски партии. Това е Сръбската прогресивна партия, партията на Ивица Дачич и партия от Ягодина на Палма. Просто бех изненаден, че за последните не много, 4 години, Кит Царево, каквото и не направи за тези български граждани, тези българи в западните покрайнини. От помагане на кандидат студенти, до помагане за кандидат за българско гражданство, до водене на деца на екскурзии, които с Обединените патриоти и голяма помощ от България това реализирахме. Всека година ги водиме на море в Равда, което отпуска българския парламент с 50 деца безплатно. Всичко това ние направихме и просто те по мен начин вярват повече на сръбската държава и сръбската власт, отколко на българската държава и на българите. Просто бех учуден и изненаден. Те имаха ресурс, да, който ви го преди малко казах, както и на парламентарните, така и на местните избори. Властта имаха в последните моменти, разнасяха пакети с олио, с не знам еди си какво. Пак просто ми не обясним. Да, една българска партия, която се грижи за българите извън границата, с, пак го казвам, много голяма помощ с Обединените патриоти и от България помощ, не мога да разбера хората да гласуват, да тези същи хора, които гласуват за Сръбска прогресивна партия, са изпратили децата на обучение и да идват на училища в България. Което сме си изборили да бъде, да няма такси за обучение, да имат стипендии, да имат всичко. Изборихме се също и за работни места тук в България. Костинброд в София. Насякъде всичко възможно направихме да тези хора не отидат в Германия, Австрия и къде по другите европейски държави, да се останат тук в България, да си работят при нас и да спазват, да си печелят, така да мога да кажа, парички тук. Просто не мога да го разбера. Значи яд ме много на тези хора, обаче това е изле огледалото на нас, българите. Да си дадеш глас на една сръбска партия, айде разбирам на парламентарните избори, нека гласуват по своя, както решат. Обаче на местната власт просто бех изненаден. Пак го казвам, изненаден. Сега, до някъде може би обяснението е и в тази политика, която Вучич през по време на кризата направи, тези пари, които са били раздадени, само че ти спомена, че освен за неговата партия, те са гласували за две други на местните избори сръбски партии. Точно така. Сръбски партии, да. На Милошевич и на Палма, Драган Палма от Ягодина. Сега, ако беше до преди няколко години, може би щяхме да почнем да го обясняваме това с някакъв страх. Има ли страх все още у хората или са други мотивите? Не, да вече не говорим за страха вече. Това е минало, Милошевич вече отдавно почина, така че страха е минал отдавно. Това няма какво да говорим. Как се не страхуват да записват децата в България, да се учат и да много неща да правим в България, как тогава се не страхуват? Когато се гледа своят интерес, когато се гледа чужди интерес, тогава всичко ги е страх и
Просто ви оказвам единствена партия тук в западните покрайнини, че Босилеград няма българска партия. Той Босилеград спечели с 90% за Хариев. В Цари Брод те са спечелили 18 общински съветника. Общо 29. Така че сега нека си носят отговорността да видим какво ще направят следващите 4 години. За тези 4 години ние видяхме какво сте направили. Так казвам ние какво КИЦ, културно-информативният център на българското малцинство е направил. Много неща сме и при вас на предаването. Вашата телевизия е била винаги с нас. Всичко сме отчели какво сме направили. Аз, Далибор, ще те поканя другата или по-другата седмица, когато можеш вече в България да дойдеш, за да можем и тук в студиото малко по-подробно да поговорим за дейността на КИЦ и за още редица други конкретни неща и проблеми, които предстоят за решаване. Но сега във връзка с изборите. Добре, 5 общински съветника от 29, това не е малко. Солидна политическа група там. Жалко, че е един по-малко, да, отколкото миналия път. Още един въпрос имам обаче. Сега, в крайна сметка, хората имат право да избират. Решили са си, друга партия си харесали, гласували са. Общинските съветници обаче, които са избрали, не са ли пак българи там? Българи. В момента ни дават как Вучич гласува в Белград. Да, такива кадри не пускат колегите. Можете, колеги, да покажете после и Небойша, нали, кандидата за кмет, който не успя да спечели обаче на българската партия там, партията на българите. Те са българите, общински съветници, нали така? Да, българи са всички. Кметът е българин. Той е с българско гражданство, обаче е носител на листа на Сръбска прогресивна партия. А той е и с българско гражданство. Двоен гражданин, български и сръбски. Точно така. Ами... И което и миналия път на честването на Левски, той пред господин Валери Симеонов, зам-председател на Народното събрание, и пред много наши българи говореше на сръбски. Не уважи българската общност въобще да една дума каже на български. Това беше много срамно и за първо за него, а второ за всички, които бяха там. Че от гостите само бяха от Пирот, областен управител на Пирот, госпожа Драгана Томчич, тя беше също. И той не уважи да една дума каже на български. Така че преди малко ви го казвам. За съжаление, това се случва. Ами, Далибор може пък много добре да управляват общината. Сигурно там няма безработица, всичко цъфти, всичко е прекрасно, хората стават все по-богати и все по-доволни и затова го избират. Със сигурност, Стояне. Аз от тези 3100 хора, които са гласували при тях, може би само да 20 човека живеят така хубаво, мога да кажа, за платата. Останалите просто не ги разбирам, когато ви сретнем от вчера и ето днеска, и попитам те. Никой не е гласувал за него, а той спечели изборите. Просто не е ми ясно. А как? Когато питате, казва, че не е гласувал за него. Добре, не е имате ли някакви подозрения? Някакви подозрения във възможни манипулации, фалшификации? Макар че, честно казано, чак в такъв размер, аз разбирам, нали, да част от гласовете да ги фалшифицираш, ама от 29 съветника да вземе 18. Пак и на мен това не е ясно. Миналите избори сме имали 1200 гласа за българската партия. Сега сме 830. Да бяхме задържали тези 1200 гласа, сега би имали със сигурност 7 общински съветника. И аз се надявах да задържиме тези гласове и да спечелим, ако би още един отгоре, значи още някъде 100-200 гласа, че те имаха ресурс, финансовия ресурс ги беше много силен. Това, което се случи с коронавируса на техна ръка, той тогава и президентът молеше пенсионерите да се седат къщи, как той ги много обича, как той живее за тях и просто има, да каже, към 1 600 000 700 пенсионера, които са със сигурност 95% гласували за него. Ами, добре, ама... Да не говори за финансовата подкрепа. Какво означава финансова подкрепа?
е финансовата подкрепа, която държавата даде на всички тези хора, които преди малко споменах, на всички пълнолетници. А, да, това имаш първи, да, разбрах. На всеки разбрах. Трудов работник, който работи по трудов договор, три минимални заплати по 250 евро, това са 750 евро, плюс 100 евро, 850 евро на човек. Ясно, добре, разбрах. Хубаво да, от тук нататък какво? В крайна сметка, очевидно ще трябва да се работи в тази обстановка, с този кмет също. А иначе, аз да попитам, все пак до сега имахте ли някаква взаимоотношения, такива по-нормални, по-делови, да кажа, с общинското, старото, ново общинско ръководство, в смисъл все пак да си съдействате, защото общински съветници там е имало шестима, сега петима. Културно-информационният център там е част, важна част от обществения живот. Искам да разграничим нещо за съдействие с общината. Ние като културно-информативният център работим в полза за българското малцинство. На мене не може да се обади нито на Небоиша, нито на никой от нас от Кица да ни се обади от Белград и да ви казва какво ние да работим. Значи, докато на кмета или на некои от неговите обажда се от Белград и може да му каже какво трябва да прави, което се оказа на миналите избори за националните съвети. Видяхме какво става. Да, видяхме наистина. Така че ние продължаваме нашата мисия, културно-информативният център да се грижи за българското малцинство. Работиме си, действаме дечицата да отиват на екскурзии, да се повече запознават с майка България, изучаване на български език, както и помагане на кандидат-студенти за България. Това е нашата работа и ние ще си продължим да се работим нашата работа. Да, аз ти благодаря за това включване. Разбирам известното разочарование в гласа ти. Господин Миланов, какво да направим, като сме си българи, както го беше казал друг един българин, велик българин, Гоце Делчев, когато братята в Северна Македония са много упорито искат да го изкарат, че не е бил българин, пък той човека се е написал. Какво да направим, като сме си българи? Така си е. Имаме си и много добрите черти, ама си имаме и недостатъците като народопсихология. А горе главата ще мине и това. Аз се надявам, че българската държава ще успее да намери начини да така, да насочи и малко повече внимание, а и инвестиции, дори ако щете в... Сега да не ми се обидят хората от Босилеград, но докато Босилеград е по-трудничко, Цареброд по него, къде е? Той е до София. Така че възможности в това отношение има. Но това е друга голяма тема. Чувствай се поканен тук, когато имаш път към България, само се обади предварително да се оговорим, за да направим предаване в студиото. Благодаря ти да съм гост на твоя мисия и ще се видим скоро. Жив и здрав бъди. И така, сега правим кратко прекъсване и връзка с професор Татяна Дрозина. Казах ви, ще си говорим за настъплението на радикалния ислям. Поводът е ето тази книга на Христина Йорданова.